Отделно също имате право на мнение, но чак толкова платено, все едно, че се намирате да пазите дините и краставиците на полето в слънчогледа в Добрич, Добружанския край, финито, туто ти да капи. Каниец означава, тук няма зърно, поле да пазиш краставици и домаци, но относно и овце, и селстопански животни, винаги съм уважавал животновъдите, винаги съм уважавал растеновъдите, но относно дори да не се занимавате с това, пак ще вътърпя, че такова е възпитанието и менталитета на ваше семейство и във обичам всичките. Средния пръст, че ми стана интересно. Good luck, peace, no peace, защото не ви обръщам внимание, да ме отрасте психологически и просто какво ви е мнението, платено, не платено, от радиото, от медията, как да се оправдаете, това ви е края. До свидания. Goodbye. Чао, чао. Всичко добро. Знаете ли какво означава тути до тути капи? На италиански. Тути, тути до тути капи. Боса на босовете. Аз мога да ви кажа, боса на босовете е председателя на Индустриалната камера за икономиката за България. Също и за Италия и за Русия. Това са и американците, всяка държава. Знаете защо? Защото това са държавен служител, председател. Комисията плюс министерствата са наречено и също. Дори мога да ви кажа елементарно. Думата министър-председател, някой би казал под формата на майтап, но не за всяко нещо, защото има точен термин. Министър-председател на Република България или всеки премиер е шеф на всички законодателства според българска конституция. Всеки президент е шеф или ръководител на нещо според характеристиката в какво? В неговия трудов договор, граждански договор, договор за управление или друг тип договор, с който вие пак изкарвате допълнителен доход, определен българската конституция и чуждестранните конституции за изкарване на основен допълнителен доход. Дори от интернет пространство. Всичко добро. Това бях аз, Антони Найденов. Алекс, мъжа, журналиста. Алекс, да. Алекс, Антони, Антони, Алекс. Шефе, много се извинявам. Мисля, че беше ясно и точно. Много бързо работехме двамата. Господин Антони Найденов, мисля, че е нормално. Да, нормално. Това е шах. Знаете ли какво означава? Съм един и същ. Томсън, един и същ. Защото съм един служител. Колко станаха? Три. Мърчела. Мисля, че е нормално това нещо. Лоят. Аз съм лоят. Адвоката на Антони Найденов от група Organization Union. Всичко, което е казал Антони Минев Найденов, група Organization Union е съвсем нормално и никога не е бил замесен в убийства. Откакто се е родил, и е благодарен тези, които ги изтърпяха с неговата скромна ученическа, студентска 21 годишна медия. Международно от космоса. И това, което ще ви каже лоят, по-точно Антони Найденов, че тази технология е нормално с цел да се повиши знанието на планетата Земя вътре кои хората, за да може какво да живеят по-спокойно. И технологията е моя, но и тяхна. Кои печелят? Тези, които са в космоса първи. Тези, които имат финансови възможности да се качат горе. И аз няма да умра първи, защото винаги ще съм съюзник с тях и винаги няма съм нещо повече от тях, ще ги уважавам, както и България. Знаете ли защо? Защо ще ви кажа логиката? Всичко е законодателно образно в полза за здравето и живота на човека и с моите две видеа съм защитил националната сигурност на България и до момента, но винаги ще има един човек, който е неграмотен и ми завижда да му би, ей така, и бих казал, ти просто си психично болен и всеки ще там етапи. Но няма да ти обръщам внимание, защото съм глух и не помня нищо. И няма да изкарам нито един лев на такъв човек. Това е.
Винаги ако някой ми изкара един пистолет, ще го питам защо искаш да ме убиеш. Нямам възможност да те назнача за работа. Съжалявам. Може да изчакаш да почнеш работа и да поможеш някакъв човек. Това е. Но обаче, шумометър, проблемите в България, това е политика, винаги може да се изразите мнението, което е съвсем нормално, но ясно точно да се обясните. И ако не знаете, някой може да ви каже, много се извинявам, поради натовареното напрежение, много се дразня и от изнервеността си, знам 2, 3, 4, 5 буквални думи, вие пък ще ме представлявате и те винаги с мълчание отиват и чакат някой да ги представлява там. Всичко добро, обаче аз не представлявам никой и аз винаги отивам един някъде. Защо? Представлявам се като един и винаги така ще го правя. Когато протест е общ и ако правя нещо като проблем случайно, за системата на убива, да, използвах си самата ми организация и помогнах и на останалите, всичко е нормално. И никой не ме е търсил. Знаете защо? Защото, що ме е нормално, съм ги подкрепил по някакъв начин, съм им помогнал. Всичко добро. Но не съм убил никой. Това е.